дръжи. Предстои да направим на Тервелчо една малка изненада и да видим какво предстои. Защото ще бъде изненада. Като ти кажа затвори очи, затваряш очи. Като ти кажа отвори очи, отваряш. Ясно? Дръжи. Дръжи. Айде сега, обади се и отвори. Запознай се този бат. Кой това сега? Колко литра ни двигателя, друг кон е...